Румен Радев. Сега, на пряката ни линия е Борислав Тодоров. Той иска право на отговор. Кандидат за кмет беше на района от ГЕРБ. Района е Овча купел. Всичко идва от един разговор миналата седмица тук в ефира на Твоя ден с политически анализатори. Господин Тодоров има претенция по отношение на изказване на журналиста Асен Григоров, който ни беше на гости. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте, госпожо Джова. Кажете ми какво право на отговор искате, защо сте се почувствали лично засегнат, за да пожелаете това право на отговор? Честно да ви кажа, миналата седмица и преди това госпожа Бонка Василева беше ме споменала в едно по-предишно интервю с Антон Хикимян. И там имаше изречени манипулативни неточности, може би ще загатна след малко, но това, което чух от устата на господин Григоров, а именно думата фашизъм. Само да кажем, понеже не го казах и аз, темата е протеста, който се проведе в София по отношение на мигрантско напрежение. Два случая имахме от 6 и от 8 март и всъщност хората излязоха на улицата, а в случая вие бяхте упоменат като политическо лице, организирало една част от хората на този протест. Нека да конкретизирам. Понеже имаше два протеста, един пред МВР и един в Овча купел. Аз съм организатор на този в Овча купел. За него отговарям, за този пред МВР. Нито съм участвал, нито имам някаква представа, но все пак зрителите да имат едно на ум. Именно в тази връзка беше и неговия коментар някъде по средата на интервюто. Наречеме фашист и руско прокси едновременно, което първо за мен звучи странно. Двете неща като понятия са абсолютно противоположни, но ще започна с фашизма. Странна теория на база фашистски факти, които той е видял. Аз споделих в социалните мрежи едни кадри от 2020 година, протеста август месец, тогава срещу правителството на Борисов 3. Същите факли, същите хора, облечени по подобен начин. Разбира се, при нас валеше и беше март, там беше лятото, но ако по тази логика вадиме някакви изводи, може да наречеме по същия начин хората от 2020. Не бих си го позволил никога и ще кажа защо. Добре помня историята от това, че я обичам и се запознавам с нея, и именно с подобни лозунги през 44-та и 45-та година, заклеймявайки хората фашисти. Господин Тодоров, прекъсвам ви обаче, да, защото обикновено правото на отговор е равно на времетраенето, в което вашето име е засегнато. Това време на практика ние вече го изчерпахме. Дайте по същество, моля ви, за да може наистина да си кажете правото на отговор и да приключим разговора. Това е едното нещо и другото, което тук 30 секунди точно ще ви помоля да ми отделите. Чувам няколко пъти в различни предавания, както при вас и не само, обвинението в политическа личност. Първо, такова понятие няма в закона и ако искаме да сме точни, трябва да боравим с законовата норма. Законовата норма борави с видна политическа личност. Има публичен регистър, който се поддържа от КПКОНПИ и ако проверите там, примерно госпожа Бонка Василева е видна политическа личност. Борислав Георгиев Тодоров обаче не е. От тази гледна точка спекулациите, че политизираме и фашизираме протеста, са крайно манипулативни и те изместват темата и я изместват, защото проблем в Овча купел има вече година и половина. Ако погледнем в социалните мрежи, ще видим изказвания на шефката на Държавна агенция за бежанците и на кмета на района, който е от Да България вече втори мандат, вече година и половина да ни обясняват, че има проблеми, че те са за преместване на това общежитие от там и така нататък. Всъщност нищо не се свърши. Видяхме, че за 5-6 дена реакцията на протеста, съответно извънредното решение на Столичния общински съвет от четвъртък и внесените законопроекти в петък гласувани на първо четене, всъщност ще ни осигурят това, което искаме. А ние всъщност постигнахме именно това, което поискахме. Ако погледнем четирите искания, те са ред в квартала, който ще се постигне само чрез полицейско присъствие, поемане на охраната не от частната фирма, а от жандармерия и полиция. За това трябват 5 милиона, както споменал онзи ден главният секретар на МВР пред Общинския съвет. Тези 5 милиона ще му бъдат осигурени от държавата по силата на именно законопроекта, който мина на първо четене. Господин Васил Терзиев, кмета на столицата, гарантира, че ще увеличи с 1 милион, защото беше тръгнал да урязва бюджета на столицата за охрана. Всъщност, ако всичко това се случи в следващите седмици, и както разбира се, госпожа Тошева каза, че изведнъж се сети за РЗИ, но оттам ще бъдат изведени тези големи количества млади момчета, които видяхме
на практика по телевизията как тичат с пръти и сопи, но ние често ги виждаме на групи без пръти и сопи. Отново е притеснително, защото се закачат с жителите в квартал и той най-вече от женски пол. Това постигнахме. Благодаря ви. Това исках да кажа. Благодаря ви, господин Тодоров. Борислав Тодоров, с право на отговор по отношение на изявление тук на наш гост, свързан с неговото име на практика, като организатор на един от протестите с мигрантското напрежение в София. Сега,